Колкото по-малко ядеш, толкова по-дълго ще живееш. Вярно е, че храната е изключително важна, особено ако е с високо качество. Но кратките периоди без храна значително могат да подобрят здравето ни, да подобрят неговото качество. Нашето тяло не е създадено да се храни непрекъснато без почивка. Затова едно от най-лесните и ефективни неща, които препоръчвам, е периодичното гладуване. Периодичното гладуване е от малкото практики, които изискват малко усилие, а носят изключителни ползи за външния вид и за здравето. Периодичното гладуване означава да ограничим храненето си в рамките на 6-8 часа от деня. В този период не ядем непрекъснато, а просто всичките ни хранения са ситуирани в него. А през останалите 16 до 18 часа приемаме само вода. Когато го прилагаме ежедневно, тялото ни получава заслужена почивка. А резултатите не закъсняват. По-добро здраве, повече енергия и по-стегната фигура. Ако си съгласен с това и искаш да се чувстваш по-добре, напиши да в коментарите.